Сега обаче нещо наистина интересно. В ръцете си държа виртуални строфи. Това е избрана поезия от blog.bg. Една тънка книжка събрала 90 поетични творби на 19 български блогъри. При нас тази сутрин са събирачът на тези стихове, инициатор на идеята за тяхното публикуване Стефан Черноколев и дамите, блогърлите Снежинка Симеонова и Людмила Попкръстева. Добро утро и добре дошли при нас. Давам ти я веднага. Аз ти се извинявам всъщност първо, защото книгата остана в мен и ти не си имал възможност да я видиш, но те уверявам, че е пълна с много интересни неща. Господин Черноколев, защо решихте да съберете и публикувате тези стихове? Това не разваля ли цялата идея на блогърството? Да, хартияния формат. Следващия да въпрос. го конвертираме на нещо друго. Въпрос на гледна точка. Някои смятат, че е абсолютно излишно. При положение, че веднъж се е появило в виртуалното пространство, пък то на практика е много по-често четено, отколкото тези стари книги, но мисля, че тези, които я държат в ръка и имат възможността да прочетат различните автори един до друг, да могат да отделят малко време, когато тези автори са подредени заедно, биха оценили разликата. Тоест, има разлика, според мен. Всички вие, благодарение на blog.bg ли се познавате? Абсолютно. Да. Как се стигна до лични взаимоотношения, до персонални взаимоотношения? Как се видяхте? Първоначално. Людмила? Значи, блога е много интересно място и хората там се надушват, според мен. Има хора, с които, както и в ежедневието, просто не се понасяш инстинктивно. Както И това такива, го разбираш само по писмените знаци, така ли? Значи, в блога има страшно голяма обратна връзка. Там имаш възможност да оставяш коментари, да изказваш мнението си по много въпроси, разделени са по категории, така че има възможност да кажеш това, което искаш и да намериш хора, които го харесват или не съответно. Но хората, които след това имат и друга връзка, както и ние тук в ежедневието, значи определено се надушват, защото сме по някакъв начин еднакви. По какъв начин можеш да опознаеш една личност, четейки я единствено и само? Снежинка, вие как развивате така топли или не толкова топли връзки с останалите блогъри? Думите говорят повече. Кога човек е по-искрен? Когато говори или когато пише? Когато пише. В виртуалното пространство падат много прегради, за които в реалния живот не можем да ги изразим. Няма как да ги изразим. Вие всички пишете по теми далечни от поезията, дори се занимавате с неща, които не са толкова близки до нея. Кога в вашите откровения идва поезията и кога решавате да публикувате нещо? То е моментно състояние на духа. Просто необходимо е нещо съвсем мъничко, за да те вдъхнови да напишеш. Всичко е въпрос на емоция. Значи не можеш да напишеш стих под въздействието на поръчка или нещо подобно. Идва ти емоцията, сядаш и го пишеш. Дали се харесва, вече казват тези, които четат. Аз съм чувал една така популярна критика на пишещото братство, че едно време хората, които пишеха, другите четяха. Сега общо взето в блогърите, главно в блоговете, задаваш темата, но общо взето ти четеш коментарите, а пък хората ти пишат. Има ли нещо такова? И за поезията това как се съотнася? Тоест пишеш ти изведнъж се превръща в четящ на коментарите на всичко отдолу. Под всяко стихче има ли коментар? Има, да. Наистина, обратната връзка е именно това нещо. Значи така разбираш доколко докосваш другите, доколко си изявяваш, на кой му харесва, на кой не му харесва, какви са темите, които вълнуват хората. Представям си лирическия герой, който чете мнението на хората за себе си. Изведнъж на стихотворението. Необходимо е. Не можеш да го обходиш или... Стимул е. Стимул е. Дори отрицателните коментари. Дори отрицателните? Да, стимулират. Аз искам и тримата да ви попитам. Когато човек борави толкова със слово, задължително ли минава през поетичния жанр в един момент? Господин Черноколев. За мен е задължително. Лично за мен говори. Иначе, според мен, въпрос на гласа, на начин, по който ти се подражда мисълта. Сигурно има хора, на които тя се подражда по съвсем друг начин. Нали така? Формат е различен. При мен се получава, как да кажа, не е задължително поетично, но по някакъв начин кратко, да кажем. От кога имате блог и за поезия ли го създадохте? Не, аз по-малко от година, но не го създадох за поезия.
С какво се При вас занимавате? как сте? Абсолютно. Идеята не беше поезия. Да, и при мен така. Какви са основните ви Първопричината според мен е любовта. за поезията За поезия. или за писането? О, Да, определено са любовни стиховете в тази книжка. Интересно ми е какви са заниманията ви. Любов, те ти казаха. Вземете без вас. Заповядайте. Доста по-добре. С какво се занимавате вие? С компютър. Людмила? Компютри. Снежинка? Аз съм счетоводител. Стефане? Аз съм юрист. И ето, че има поезия и любов навсякъде. Във всичко това. Наистина хубаво място е блога. Повече смелост ли се изисква да пуснеш една злостна критика по отношение на финансовата политика, примерно на правителството, отколкото свой стих? Кое би изисква повече смелост? Смелост. Няма смелост. Да, не е въпрос на смелост. Да. Емоция в думи. Да. И вие на практика имате усещането, може би, че разговаряте с приятели, защото доколкото ви виждам и тук сега, вие се познавате физически, виждате се извън блога. Ами не се Приятелско виждаме. пространство ли е? Лично аз, блога? понеже от една година съм в този блог, дори нямам още една година, не съм виждала, за пръв път виждам тях. Днеска се но видяхме има с нея обратна специално. Ами сега се виждат. Да, да. Добре, Вие вие Дори сте сте станали толкова близки. Дори уреждането станали на с- стихосбирката, Да, всичко става нещата, само как да кажа, по- навиването, Само По виртуално. интернет. блогосферата. Да. Но ние Да. се едно се опознаваме много повече, отколкото ако имаме контакти извън виртуалното пространство и сега идваме тук. Аз имам малък опит в тези неща, може би помежду си по ник се обръщате един към друг. Да, или? в началото е трудно човек да превключи на истинското име, защото да, и се чуди как точно да каже. Как да се обърне сега към тебе? Да. Но се свиква и е много приятно, между другото. Ако нямате блогове, направете си. Начинът да се изразиш там е съвсем различен от този в реалното Ти пространство. имаш ли си блог, да? И тази всяка сутрин тук говоря, той е видеоблог. Винаги си мисля, че нямам чак толкова много интересни неща, които да споделя с околните, че да си направя. О, то Сигурно е вдъхновението въпрос на- идва. Даже в един на момент може да те самочувствие, залее да. да те помете. Идва Не дай момента Боже. с това, който чете. Така, кой ви чете и кой искате да ви чете? Четат ни себе подобни. Да, Абсолютно, да, надушно. точно така. Като цяло, има и обратните, разбира се. Обратните в смисъл на хора, които не мислят като тебе. Но това също е нормално. Вие попитахте дали за едно или друго нещо се изисква повече или по-малко смелост. Разбира се, че колкото повече хора остават по някакъв начин засегнати или несъгласни с нещо, което си написал, е по-трудно да го напишеш, отколкото просто да напишеш за любовта. Тъй като това рядко предизвиква само по себе си скандал или конфликт с някого. Това ми става интересно, че някакси човек и с написаното, независимо дали е на поетично или е по някаква заобонена тема, пак индивидуалността излиза. Тоест губи се това, което наричаме анонимност. Тая сигурност на това Абсолютно. Да. хората за една година те разбират кой си и какъв си и защо си. По-малко даже, да. За Значи- словата не можеш Което да е се чиста скриеш. психология вече. Тук това идва, че не може да се скриеме дори зад машината. Не може, да. Освен това, хората, които са в блога, предполагам, че 90% от тях са същите и в реалния си живот, както са и в блога. Затова казах онова за надушването. Нахалника си е нахалник. Да, простак е простак, умният човек, интелигентният, тактичният, той е такъв и в блога. Не можеш да се престориш. Анонимността е анонимност, доколкото не ти виждат лицето и физически, но всичко останало си личи много ясно и няма как да се прикрие. Глупа ли е блога в този смисъл за човешките качества и недостатъци? Би могло да се каже, да. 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 Да, изопачава се всичко, защото там нямаш преградите, за които каза Снежинка. Изразяваш себе си и вече как си се изразил, си личи отдалече, няма как Ако да все се така прикрие. ви канят по телевизиите, хората четат и на хартия, ще има ли 2011 изведнъж? Много се надявам да има още поезия. В Може би смисъл, по-дебел том? На мен ми то се искаше да има има страшно повече много. автори, по-скоро повече стихове от тези автори. Тук колко са? Тук са 90 стиха. 90 Да, стихотворения. стихотворение, да. Така, колко автори са? 19. 19 Да. автора. И защо не ме слушаш? Аз го казах в бланка Има всичко още това. много стойностни автори. Защото мисля за поезия. И за любов, предполагам. Добре, кога е представянето на книгата? Ами,
Ето в момента. Има ли официална среща, където хората могат да дойдат да ви видят на живо, да се запознаят с вас? Много алтернативно. Разбира се, ще направим още представяния. Ще ги обявим в блога, най-вече, където всъщност оттам нещата започват и там се връщат в този смисъл. Но сме много благодарни, че така някой забелязал, че все още се пише поезия. И след прочите и то много добра, бих казал. Да я препоръчам, да. И наистина поздравления за селекцията. Благодарим и на трима ви за това гостуване. Благодаря и на останалите 16 участващи в тази книга за удоволствието, което ми достави нейния прочит. Вие blog.bg и можете да научите още много неща и за нашите гости в студиото и за всички, които пишат там. Благодарим ви, че бяхте с нас в сряда сутрин. Ще бъдем отново и в четвъртък сутрин тук, точно в 7 сутринта. Колко оригинално. Благодарим. Хубав и успешен ден.